Представяме ви барбекю на дървени въглища – сувла. Създадено за всички, които обичат да събират семейството и приятелите си около огъня и аромата на прясно приготвено месо. Комплектът включва всичко необходимо. Комбинирано моторче на ток и акумулатор, 3 големи и 11 малки шиша. Механизъм за въртене на шишовете, система за регулиране на височината и държач за пиле. Сглобяването е бързо и лесно, без нужда от специални инструменти и без излишни усилия. Компактните размери позволяват удобно пренасяне и съхранение, идеално за градината, вилата или къмпинг. А когато всичко е готово и въглищата са разпалени, започва най-вкусната част. Месото се върти бавно и равномерно, ароматът се разнася наоколо, а апетитът расте с всяка минута. Поръчай сега с безплатна доставка и превърни всяко готвене в повод за празник.